Здравейте, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Сега продължаваме нашия разговор с кандидатката за вице-президент на БСП Илияна Йотова. Госпожо Йотова, в първата част пропуснах много важна опорна точка. Искам да я обсъдим и нея, тъй като в нощта на изборите ми направи впечатление следното. Бойко Борисов след там 5-часови тежък анализ на вота излезе с фанелката, която носи през целия ден. И в рамките на 7 минути, мисля, че ако 7 или 8 пъти спомена БСП и ДПС, БСП и ДПС, БСП и ДПС отново вървят в пакет. Това е съществена опорна точка. Тя си съществуваше още преди кампанията, но тъй като тях не им се вярваше, че ще загубят първия тур, тя стоеше така в латентна позиция. Освен това, не смееха да го говорят много открито, защото господин Борисов мисля, че и до сега прави някакви опити да се вижда, контактува с ръководителите на ДПС. Той е решил на всяка цена да спечели тези избори. На него не му е достатъчно това, че ще има само гласовете на доста, а пък той много добре разбира, че те работят в момента и срещу него. И срещу неговите кандидати. Така че те се опитват да прехвърлят това на Българската социалистическа партия, но аз искам още веднъж категорично да заявя в нашето студио. Ние ще запазим своята кампания такава каквато беше. Никакви преговори с политически лидери, никакви преговори с партийни централи. Нашите разговори бяха с българските граждани през всичките тези 58 дни. Хората се умориха от задкулисие, от политическата интрига. Освен това, аз не съм на мнение, че който и да било партиен лидер, само като свирне сбор и може да премести гласовете от един кандидат за друг. Отдавна вече сме се разделили с крепостничеството, партийното крепостничество. Така че няма защо да правим тези задкулисни договорки. Ги прави господин Борисов. Чувам, че сега заради гласовете на патриотите им дава 4 министерски кресла. Реформаторите вече за него са минало. Те са затворена страница и това фактически определя и тази злоба на министрите на реформаторите, които сега искат да се докажат като по-партийни, отколкото редовите членове или ръководството на партия ГЕРБ. На второ място, няма как да приемем едно такова поведение, защото господин Борисов много добре знае, че майстора на коалициите и на политическото интриганство е самия той, най-вече господин Цветанов. Това е всеизвестен факт. Той е по обещанията, по натиска, ако щете. Това са негови приеми. Знаете ли, например, на по-ниско ниво, какво става в момента в страната? Мобилизирани са всички кметове на ГЕРБ, които не стига, че в нощта на изборите... Да оказват натиск върху избирателите. Точно така. Не стига, че в деня на изборите се разхождаха свободно по секциите, за да плашат хората. Типичен пример е кмета на Септември, където всички са го видяли, че даже са го и заснели. И на въпроса на наш наблюдател или застъпник, вие какво правите тук, господин кмет, той е казал, това не е ваша работа. Ето, това е отношението. Това е типичната емблема, етикет на такъв кмет от такъв калибър, нали, верен на тези, които там са го назначили за кмет. Така че, вижте, насилието и опита да се влияе политическия рекет в особено последните дни взе невероятни размери. Ще ви разкажа и още един пример, който е потресаващ. Знаете, че ни от най-бедните региони, след Северозапада, за съжаление, Североизточна България. Да. В Дуловска община има едно село. Няма да го спомена, защото ще уволня жената. Но там заетите работни места са две. Кмета и читалището. И от един месец тази жена е притискана да си даде своето място в секцията на политическа партия ГЕРБ. Иначе я заплашва уволнение. А тя е вдовица и е с две деца. Вижте до какви ниски нива сме стигнали в държавата. Това ли е начинът да правиш избори? Това ли е поведението ти към българските граждани? Той е като картина, извадена от фелетон на Леко Константинов. Но какъв е начинът да се противодейства? И ще намерите ли формата, под която да противодействате в предвид на това засилване на заплахите? На 6 ноември по улиците на София видях много освободени хора. Ако нещо стана на 6 ноември, това е, че хората преодоляха страха. Видяха, че са повече от тези, които се подават. Видяха, че са много повече от тези, с които се прави опити да се купуват душите им за по 20 лева. И ако всички тези хора са мобилизирани и ако те дадат гласа си, за да преодолеем веднъж завинаги страха, за да преодолеем веднъж завинаги емблемата Цветанов прави избори в България, ще спечелим всички ние, защото когато веднъж се преодолее тази заплаха, от тук нататък вече хората ще избират, а няма политиците да бъдат назначавани.
Между другото, на края на нашия разговор само искам да ви спомена нещо. Помните ли преди 5 години как господин Борисов изрече една знаменателна фраза, че и политическа партия ГЕРБ и Магаре да вържат и то ще стане президент. Нощта на изборите, в нощта на изборите. Аз няма да говоря вече за господин Плевнелиев, той е минал за всички нас. Но нещо на тези избори не стана на първия тур. Не можа да върже Магарето и то не стана, и то не спечели първия тур. Нещо там се случи. Мисля, че това освен наказателен вод за партия ГЕРБ, това е и начина по който се подиграха с български, резултат от начина по който се подиграха с българските избиратели. Ето казват, няма значение кой ще ви издигнем, ще го издигнем в последния момент. После всички други кандидати за нещо му бяха важни и полезни. Госпожа Цачева очевидно няма никаква работа да върши, трябва да издигне за кандидат за президент. Ето това, това унизително отношение към институциите. Тази девалвация на политическата култура всъщност получи своето наказание на 6 ноември. Надявам се, че на 13 ноември това наказание ще бъде още по-изразително. Още една опорна точка в кръга на шегата ще ви попитам за нея, тъй като също натрапчиво се вижда нейното артикулиране постоянно. Цецка Цачева след срещата с министрите на Реформаторския блок обяви, че тя е стражът на евроатлантическия избор на България. Та кога смятате с генерал Радев да вадите България от Европейския съюз и НАТО? Това е толкова нелепо, че даже не искам да го коментирам. Между другото, в цялата тази кампания госпожа Цачева ме накара на няколко моменти да буквално ме доведе до втрещение. Кажете кои. Защото аз не мога да си представя, че 6 години си председател на най-важната институция в България, Народното събрание. Ние сме парламентарна република. Тя е над премиера. Да, и да покажеш такова непознаване на международни отношения, на международни договори, на отношения между международни и национални институции. Как си представя тя, че президента, който и да е той, може да извади България от Европейския съюз и НАТО? Това са международни договори, госпожо Цачева. Питате ме, кои са другите пъти, когато... Ме втрещи. Ами на дебата с генерал Радев. Един юрист се обяви срещу правата на човека. Каза, че те изобщо не са важни. Сбърка ситуацията с миграцията в Гърция и в България. Това са неща, които аз наистина се чудя какво е правила през всичкото това време госпожа Цачева, освен да воюва с народните представители от БСП в парламента. Как може един човек, тя претендира да бъде обединител, да има такова отношение, да изхвърли всички социални закони, въобще от дневния ред на парламента. Спомняте си последния случай с закона, който трябваше да даде малко повече възможности на семействата с деца с увреждане. Да. Тя дори не го допусна в пленарна зала. Въобще, за какво говорим? Да, разбира се, че политиката е мръсно занимание, разбира се, че има двойни стандарти, но всяко нещо си има граница. И тъй като слушам, че от няколко дни... Тя е най-великият юрист. Разбира се, трябва винаги да имаме предвид това, че това изречение е казано от министър-председателя, който не знам точно по какви критерии го прецени, защото той преди години беше казал, че парламента са банда безделници. И точно тези прояви на госпожа Цачева хвърлят много тежки съмнения върху нейните компетентности. Аз не искам да се връщам тук на биографията, не искам да се връщам на въпроса за нейното образование. Крайна сметка тя си носи отговорностите за това. Но дет се казват възрастните хора, ами толкова време стоя в този парламент, пък не прихвана ли малко? Имаше нещо, като споменахте дебата между генерал Радев и Цецка Цачева, на мен там ми направи впечатление нещо. Самата Цецка Цачева на този дебат съвсем изненадващо се обяви за отпадане на санкциите срещу Русия, въпреки че нейната партия в парламента последователно отхвърля тази идея на БСП. Същия ден обаче Бойко Борисов се обяви за нови санкции срещу Русия, при това малко ни в клин, ни в ръкав, след като това не беше темата. Та въпросът е... Имат ли ГЕРБ въобще последователна идея за това каква външна политика да водят? Някакви екстравагантности напоследък виждам. Аз не знам кой им дава тези съвети. Очевидно там опорните точки се дават само на едни, а другите остават без. Защото сутринта пък кандидата за вице-президента контр-адмирал Манушев заяви, че той веднага за нови санкции, за задълбочаване на санкциите срещу Русия. Значи вътре в кандидат-президентската двойка има тежко противоречие. Ние не знаем всъщност каква е истинската тяхна позиция. Ако попитате госпожа Цачева защо са наложени тези санкции, кой е бил за тях, какво е мнението на преобладаващи европейски лидери, няма да може да ви каже този въпрос. Тя, между другото, има доста бели петна по отношение на геополитика и външна политика. А кой определя външната политика на България, въпросът с повишена трудност. Защото вие си спомняте добре, че
например, за срещата на НАТО във Варшава, това е среща на върха, България отиде с три позиции. Да. Едната на министъра на отбраната, втората на министъра на външните работи, третата на господин министър-председател. И там някъде в храстите беше и господин Плевнелиев, който пък си имаше свое становище по въпроса. Искам да ви кажа, че разговарях след това с колеги, които са били на тази среща. Дипломацията изисква да се казват някои неща просто с усмивка и снисхождение. Искам да засегнем една тема. Паралелно с президентските избори вървеше и гласуване за референдум. Аз не искам да коментираме въпросите на този референдум, тъй като те много пъти са били коментирани, но близо 3 милиона, над 3 милиона души излязоха, за да гласуват на този референдум, който издава като че ли потенциал за някакъв протестен вод. Какъв е движещия мотив на тези хора според вас? Защо излизат да гласуват? Защо изведнъж ги привличат такива? И още нещо, ако съберете всички гласове на партиите, те са почти равни на тези на референдума. Да. И аз от вчера виждам някакви доста административни опити да се обезмисли референдума и от страна на ЦИК, което няма да е почтено не защото там има някакви разлики в числата, а защото ако хората загубят надежда и в това последно средство, че някой за нещо ще ги попита, че са от значение за това общество, че някой ще се съобрази с тяхното мнение, спукана ни работа като нация и като народ. Защо толкова много излязоха ли? Защото не харесват политиците си и защото искат друга политическа система, очевидно. Така, съвсем малко дни остават до балотажа и до окончателното решение на българския народ. Какво е вашето обръщение? С какви идеи се обръщате към тези хора, гласували протестно? Тъй като аз смятам, че и гласовете за Патриотичния фронт и за Марешки, това са хора, гласували напук на статуквото, против статуквото, очевидно нещо искат да се промени. Каква е промяната, която предлагате? Първо, аз бих ги призовала да дойдат още повече хора да гласуват на втория тур, защото това е истинския граждански избор. На второ място за промяната. По отношение на националния образ на държавата, да речем. Това е много важно за мен. Аз като човек, като българин, искам да се чувствам много горда от това, че съм българка. Това е много човешко желание. Това е нещо, което като отидеш някъде и като кажеш, че си българин, да ти е хубаво, че си българин. За да стане това обаче, трябва да си горд, че си българин. А за да си горд, трябва да представляваш една независима държава. Една държава, която колкото и да е малка, стои сериозно на политическата сцена, международната. Има умни политици и водачи, които като кажат не, то е не. Не слушат началници, не са зависими хора, за които си продават националните интереси, защото някой така им е казал или защото в повечето случаи те имат своя личен интерес. Искам да бъда българин в държава, която се грижи за своите, за своите хора, за своите граждани, защото вижте, у нас един от основните проблеми, който сигурно ще е хубаво някой друг път да поприказваме повече, държавата я няма. Държавата е избягала от естественото си място. Къде е държавата в здравеопазването, в образованието? Това са неща, които си заслужава да поговорим като народ и като нация, защото у нас има някакво талибанско отношение към държавата. Всичко било пазар. Настанихме пазара в собствените си лични отношения като хора. Това е страшно. Така възпитаваме децата си. Аз искам да има една стабилна държава, която да се грижи за личната сигурност на хората. Искам държава, която да има много точна визия какво ще прави с образованието. Било им тежко по дигото в 6-ти клас, казват някакви незнайни експерти, финансирани от незнайни грантове. Е добре, как поколение наред на българи в 6-ти клас не им беше тежко по дигото, изведнъж им стана тежко по дигото. Значи това самоотричане от една култура, която векове се е градила, е път за никъде. Това е унизително за една нация. Искам да има единение, искам да имаме силен народ, искам да сме духовна нация, да не сме такава оцеляваща нация. Искам да бъдем много повече българи, защото ние сме изчезваща нация. Не защото го казват чуждите статистики, защото ние го виждаме с просто око. Искам да имаме не консенсус. Това за мен е вече дума, която нищо не означава. Искам да имаме съзнателно единение помежду си и заедно да вървим. Могат да се търсят компромиси, могат да се намират общи решения. Не всеки да почва от началото да разделя и да владее. Това не бива да се допуска повече в лицето на генерал Радев,
Аз виждам човек, който има твърдата воля, желанието и амбицията да го направи. Това е най-важното. И още нещо да ви попитам. Очаквате ли с вашия избор да започне друга политическа промяна? Бойко Борисов да хвърли оставка и да има промяна в управлението? Може ли да направя една прогноза във вашето студио, да, че въпреки това, че не сме го разбрали, сред кой точно тур ще си хвърли оставката, кога това ще стане, казал ли го или не го е казал, аз правя една прогноза във вашето студио, че той няма да подаде оставка на това правителство. Ще се опита да го ремонтира, ще се опита да играе с политическите партии, които са в това народно събрание. Да, много добре си давам сметка, че има много съветници около него, които казват, ако сега не отидеш на предсрочни избори след 6 месеца, нищо не можеш да спечелиш. Труден е неговия избор, но аз се връщам на неговото собствено признание. България в политическа криза, по-добре да си иде. Да. И най-накрая не мога да не използвам вашето присъствие в това студио като специалист и наблюдател на международната политика. Вече имаме новоизбран президент на Съединените щати. Как тълкувате избора на Тръмп? Той дойде като че ли като голяма изненада за всички журналисти и наблюдатели. Според мен, макар и да е глупаво да се правят такива точни паралели, и в американското общество, както и в миниатюрните размери на българския народ и на българското общество има огромно желание за промяна, за нещо ново, което трябва да се случи, за нещо нестандартно, което трябва да стане. С какво спечели господин Тръмп? С това, че се опита да разбърка цялата установявана десетилетия система. С нови предложения, както във външно-политически план. С това, че има нова политика по отношение на миграцията, че не приема ялови реформи, каквито у нас това стана вече нарицателно. Да, думата реформа предизвиква. Именно по отношение на здравеопазване, които не дават резултати. И иска нов дух за нацията си. Ние също искаме нов дух за нацията си. Благодаря ви много за този разговор.